Дни след като бяха обявени намеренията за промени в футболен клуб Хебър, Владимир Манчев смени като старши треньор Фулвио Пея. Още на следващия ден пазарджиклията направи своя дебют в приятелски матч срещу столичния Славия, а срещата завърши с равенство 1-1. Чувството е много приятно да направя моя дебют като старши треньор с моя роден клуб. Естествено, отговорността е голяма, аз се осъзнавам. Готов съм за тази крачка и мисля, че ще се справя. Аз съм много благодарен на ръководството, че гласува това доверие на мен. Манчев посочи и основните цели пред себе си и отбора. Целите пред отбора са да по най-бързия начин да се стабилизира резултатите на отбора и най-вече играта. Вече сме предприели стъпки в тази насока, тренираме много усилено, готвим се много сериозно, притискани времето естествено, но ние сме така от самото начало, както започнахме да работим, така че място за оправдание няма, трябва да работим много здраво, за да можем да наваксаме пропуснатото. На този етап Владимир Манчев не посочи конкретни промени, които предвижда да направи в играта на отбора, но сподели, че се работи за промяна в мисленето на футболистите. Вие ще го видите, надявам се още в мача срещу в четвъртък срещу да се видят първите така, признаци на това подобрение, което всички се надяваме да видим най-вече в играта на отбора. От тук нататък ние ще се опитаме да променим най-вече и мисленето на състезателите, да знаят, че са в един отбор с традиции, който не може да се... Да, ние може би ще се борим за спасението си през тази година, но това няма да бъде нашата цел в дългосрочен план. Ние ще имаме много по-сериозни цели, но от този етап и начина по който се развиха събитията, малкото време, което имахме за подготовка и за комплектоване на състава, очевидно е, че допуснахме някои грешки в селекцията. По-нататък ще се стремим да ги изчистваме и да не се допускат. И подобрявайки базата и условията на отбора и за футболистите, тогава ще се опитваме и да вдигаме нивото на състезателите. Владимир Манчев изрази 100% оптимизъм за това, че Хебър ще остане в елитната група и следващата година. Играчите имат качества, просто до сега бяха доста затормозени психически, от лошите резултати, от това, че отборът беше комплектован в движение, не успяхме да направим най-добрата възможна подготовка и това според мен оказа така сериозно влияние върху нашето представяне на терена. Мисля си, че в момента имаме така една добра конкуренция на всички позиции. Естествено, може би ще се подсилим и през зимата, но на този етап не може да мислим за това. Трябва да се съсредоточим и да се фокусираме върху представянето си в момента, да работим много в тренировките, тъй като, пак ще се повторя, времето ни притиска, имаме месец и половина до края на първия полусезон и трябва да се възползваме максимално от всяка една тренировка, от всеки един матч, в който можем да подобряваме нивото си, да вдигаме качеството и най-вече да печелим точки. В щаба на новия старши треньор на Хебър като асистенти влизат Кирил Бошков и Спас Гигов, а треньор на вратарите остава Васил Василев.